Световната премиера на нов концептуален модел на Peugeot ще се състои на международното автомобилно изложение в Пекин, което се провежда между 20 и 29 април. От същата линия, като концепта Onyx, новия концептуален модел пресъздава бъдещата дизайнерска идентичност на марката. Концептуалният автомобил с дължина от 4,73 метра и височина 1,31 метра предлага атлетичен и изискан стил за четирима пътници и техния багаж. Специалната изработка с оригинални материали отразява подхода на Peugeot Style, използван за пръв път за Onyx, който се превръща в насока за бъдещите модели на марката. Като част от откриващото се събитие за Международния автомобилен фестивал, оригиналната арт-инсталация Tribute to Sensation ще разкрие формите на концепта. От 29 януари до 2 февруари пред Дома на инвалидите в Париж, публиката ще може да разгледа Peugeot Onyx 308 AP концепт, 208 Pikes Peak, както и 908 HDI с филтър за твърди частици. Концепцията Peugeot Onyx се прибира от дома, след като остави своя отпечатък на автомобилните изложения в Женева, Шанхай и Франкфурт. Публиката на пистите в Ле Ман и Ле Кастел чу рева на двигателя на Onyx, а зрителите на фестивала на скоростта в Goodwood, Великобритания, също бяха очаровани от него. Onyx изследва хармоничното съвместно съществуване на нови материали – карбон и ръчнокована мед в карусерията на автомобила. Филци нов вид дърво – Newspaper Wood, произведено от рециклирани вестници в купето. Материалите са оставени в тяхното естествено състояние, без защита. Пластовете мед натрупваха пластина в течение на годините, което демонстрира успеха на концепцията. Това произведение на изкуството се задвижва от 3,7 V8 HDI двигател с филтър за твърди частици, който генерира 600 конски сили. Peugeot 308 R Concept е спортното превъплъщение на новия Peugeot 308, от който запазва неговата елегантност и изтънченост. Ултраспортната му природа се изразява по-специално в ниското окачване, сниженост 26 мм, карбоновите части по карусерията и двигателя. Разработен от Peugeot Sport 308 R е с напълно новия двигател 1,6 THP 270, свързан с 6-степенна механична скорост на кутия. Този бензинов двигател генерира рекордна специфична мощност за стандартен сериен автомобил – почти 170 конски сили на литър работен обем. Концепцията 308R се отличава с двуцветния екстериор в червено и черно, очертан от изчистен профил, вдъхновен от Onyx. Разработен за рекордно време от Peugeot Sport 208 T16 Pikes Peak направи огромно впечатление от самото начало със своите невероятни пропорции. Съотношението мощност-тегло е забележително – 875 конски сили за 875 кг. През 2013 208 T16 Pikes Peak записа нов рекорд на легендарното трасе в Колорадо – 8 минути, 13 секунди и 878 стотни. We'll be right back.
преди да бъде продаден на търг от компанията RM Auction на 5 февруари, Peugeot ще покаже и 908 HDI, задвижван от 5,5 литров V12 HDI двигател с филтър за твърди частици, генериращ 700 конски сили. Този болид с шаси номер 5 се е състезавал 8 пъти между 2009 и 2010 година. Той участва в Petit Le Mans през 2009 и в надпреварата в Портимао през следващата година. Това рекордно постижение е допълнено с 3 втори места на подиума.